дали е член на определена политическа партия. Благодаря. Благодаря, уважаеми господин Министър. Малко разместване правим на въпросите. Следващия е на народния представител Михаил Христов относно загробени животински отпадъци в рудниците до село Боров дол. Имате думата да развиете вашия въпрос, господин Благодаря, Христов. Благодаря, уважаеми господин Председател, уважаеми колеги народни представители, уважаеми господин Министър. В края на месец юни по сигнал на жител от селото е установено загробване на десетки и по непотвърдена информация около 100 тона животински трупове. След аутопсията на някои от животните се установява, че това е американска норка. Първо тук въпрос е от екологичната гледна точка, защото близо до селото има минерални извори, извинете. И другото, че това е едно сериозно престъпление. Въпросът ми към вас е какви мерки взе Министерството и какво установи по случая. Благодаря. Благодаря, уважаеми господин Христов. Имате думата за отговор, господин Маринов. Уважаеми господин председател на Народното събрание, уважаеми господин Христов, дами и господа народни представители, на 26 юли 2019 година в районно управление Твърдица при областна дирекция на Министерство на вътрешните работи Сливен е постъпил сигнал относно заровени отпадъци от животински произход в открит рудник местността Ливадите в землището на село Боров дол, община Твърдица, област Сливен. Сигналът е докладван в районна прокуратура Сливен. Образувано е досъдебно производство с оглед наличието на данни за извършено престъпление по член 352, алинея 1 от Наказателния кодекс. Досъдебното производство е започнало в условията на неотложност след извършен разпит на свидетел от полицейски служител в районно управление Твърдица. В областна дирекция на МВР Сливен е проведена работна среща с прокурор и представители на областна дирекция по безопасност на храните Сливен. След доклад на събраните доказателства в условията на неотложност е извършено претърсване и изземване в местността. С помощта на багер е разкопано на дълбочина до 4 метра на местата, на които е възможно да бъдат открити веществени доказателства. С цел предпазване от замърсяване на околната среда в района, процесуално-следствени действия са извършени в присъствието на специалисти от областна дирекция по безопасност на храните Сливен. На тях са предадени за съхранение иззетите при претърсването веществени доказателства. Установени и разпитани са общо 11 свидетели. На вещо лице към окръжен съд Стара Загора е възложена комплексна съдебно-биолого-екологична експертиза. Извършени са лабораторни изследвания на водите от представители на басейнова дирекция Източно-Беломорски район, град Пловдив, т.е. изследване на водата в най-близките водоизточници. На 26 август 2019 година досъдебното производство е изискано и докладвано в районна прокуратура Сливен за изпращането му по компетентност на специализираната наказателна прокуратура град София. А резултатите от разследване следва да бъдат разгласени след разрешение на наблюдаващия прокурор. Благодаря. Благодаря, уважаеми господин министър. Желаете ли реплика? Заповядайте, господин Христов. Уважаеми господин председател, уважаеми колеги, уважаеми господин министър, вижте, тук не трябва да си голям гений, за да разбереш следното нещо. Това са трупове от американска норка. В България има две официални ферми, които се занимават с това нещо. Едната е с капацитет 1000, другата е с 100 000. Така че или има някоя друга нелегална ферма, която се занимава с производството на тези ценни кожи, или причината е в някои от тези две ферми. Аз наистина се надявам в този случай да има наказани. И не случайно с колегите сме внесли законопроект, който цели точно забраната на тези ценни кожи и затварянето на фермите, защото ще ви дам пример, за около 3 месеца се събраха 54 000 подписа, които подкрепят точно този законопроект. И това е поредният случай от Боров дол, който показва едно нехайство, най-малкото и за природата, и за животните. Благодаря ви.